Това е втори случай в Кюстендил на заразяване с COVID-19 след престой в столичната болница Свети Иван Рилски. 81-годишният мъж е на домашно лечение, а пациентите, които са на лечение в Кюстендилската болница, са 4-ма, каза кметът на общината Петър Пълнов. Към момента е относително стабилно състоянието му. За съжаление, вече се е появила температура, не е имал симптоматика друга, но появила се температура, от тук нататък вече е предстои решение на медицинските екипи дали да бъде диспансеризиран. Към този момент той все още не е в болницата. Продължава в болницата да се лекуват останалите 4 човека, които, като казах, че 2 от тях са с 2 отрицателни проби, но продължава лечението на пневмонията, тъй като екипите към момента не са доволни от общото им състояние на пневмоните. Останалите 2 с коронавирус към момента също няма усложнения. Всеки от нас може да бъде обект на зараза, така че много моля за спазване на физическа дистанция. Видяхме огромният брой новозаразени. Това цялостно раздвижване по празниците се отрази и в национален мащаб, за съжаление, коментира още кметът на Кюстендил. В началото сме все още на това изпитание и затова моля за търпение, за прецизност и самодисциплина. Ще бъде за доброто на всеки един от нас, уверявам ви. Ние сме на среща да ви помогнем, когато е необходимо. 186 човека към момента са под карантина, 13 са новите, които са поставени под карантина. Разбира се, те са контактни, знаете, на случаите, които към момента бяха обявени. 11 случая сме обработили за 24 часа, които са подадени. Заразеният 81-годишен мъж е единственият случай за общината през изминалото денонощие. Останалите 4 обявени от националният щаб са от други места в област Кюстендил, посочи кметът на общината.